Социален е активен генерално, прост микс от много. Здравейте и от нас с басиста ни Алекс, той в момента снима. Аз съм тук на тази прекрасен зелен графит, за да ви поканя на феста на Българското национално радио 14, 15 и 16 юни на Голямата поляна в Южния парк. Ние свирим на 14-ти, ще има страшно много изпълнители. Преди нас, например, са Жлъч, Григовор и Гена, нещо, което много горещо ви препоръчвам. А след нас ще можете да се излежавате под звездите или под дъжда, в зависимост от това какво ще дойде. Примерно сега ще дойде дъжд, затова с много бързо довършвам. Ако има дъжд, има много гъби челадинки, които в този парк растат. Нямам остров в момента да ви покажа, но ще осигуря на място, ще имате забавления. Носете си някакви неща за пиене. И така, 14 юни, Южния парк. Чао от нас!